Асоциацията на българските нотилъри входира искане за среща с заместник земеделският министър Явор Гечев по повод предложенията им за промени и допълнения по проект Екосхеми Първи стълб, екологична условност и правила за добро земеделско екологично състояние, съставени в рамките на тематична работна група по изготвянето на стратегическите планове за общата селскостопанска политика за периода 2021-2027 година. Има нужда да се доизпипат нещата. Ние от асоциацията искаме да направим така, че когато следващите 7 години ние земеделците трябва да правиме нещо, трябва да отговаряме на някакви изисквания, то да не се налага ние, примерно, които сме земеделците в България, които прилагаме консервационно земеделие, да се чудиме как да заобикаляме закона, за да можем да си прилагаме технологията. Защото мнението на абсолютно всички колеги, нотилъри, в България, е, че няма сила на света, която да ги върне отново към обработките. Организацията отправя искане да се обърне внимание на някои неясни термини, практики и правила, включени в съответните проектодокументи, и предлагат преформулиране и дефиниране на операциите, които имат доказана екологичност и ефективност. Ето и част от тях. Основните неща, на които обърнахме внимание, касаят от една страна терминологията и от друга страна това, което вече отбелязахме, изключително важното условие за прилагане на междинни култури. В ДЕС-6 към условията за минимално управление на земите при отчитане на специфичните условия е използвано понятието мулчиране, което присъства също в определението за лугари и също в поддържане на буферни ивици, където касае операция, която се извършва върху тревни площи. Тук искаме да отбележим, че е важно да се разграничат понятията и сме дали нашите предложения как това да се случи по най-добрия и най-приложим начин, тъй като по смисъла на ДЕС-6 една операция с раздробяваща машина мулчер е изобщо не е адекватна, изобщо не е приложима. Тя би довела по-скоро до... Тя е излишна като операция за фермерите и би довела до обратния ефект на този, който всъщност се цели в стандарта, именно да се предпази почвата. Основна практика, която ще могат фермерите да прилагат под ЗС-9, който стандарт касае непроизводствените характеристики, или 5-7% от стопанството, вече 7% от стопанството да се използват за непроизводствени площи. Основното, към което фермерите се насочват, са междинните култури, и затова тук смятаме, че изискването е необходимо да се осъвремени, за да бъде наистина ефективно като изобщо като екопрактика. Тъй като тук стои изключително старото изискване междинни култури да се заорават, и то само след 2 месеца престой на полето. Нали, от една страна разбираме, че фокуса е непроизводствеността, нали, на тези терени, но в крайна сметка тази непроизводственост е необходимо да обслужи някакъв екологичен ефект, който да носи със себе си. И предвид това, че заораването на покривните култури вече е така доста обсъждана и в научните среди практика, която се отхвърля и по-скоро се практикува тяхното оставяне на повърхността за преминаване на един известен процес на минерализация, след който вече те да бъдат усвоени от почвата по нейните естествени механизми. Има дори в български източници информация за това, че директното заораване на зелена маса, и то на 20-30 см дълбочина, дори има негативен ефект върху почвата. Така че смятаме, че е необходимо тези правила да се усъвременят или поне да се допълнят. От Асоциацията на българските нотилъри споделиха, че становището и предложенията са входирани от тях още на 22 октомври, малко след заседанието на тематичната работна група, и до този момент не са получили никакъв отговор.